Здравейте, бъбеци, правя едно блиц интервю с тримата най-млади в отбора на БВ в момента, тук на лагера в Белек. Няма да ги представям, ще оставя това на тях. Здравейте, момчета, първо всеки от вас да каже с няколко думи да се представи. Разбира се, на какъв пост играе, от кога е така в БРО е и с две думи. Аз казвам Стоян Иванов, 17 години съм. Школата на БРО е съм от 7 годишна възраст. Не съм се състезавал за друг клуб. Сега състезавам за 19 годишните, където съм капитан и това е. Здравейте, аз съм Георги Мачаров. Роден съм в Бургас. Играя от почти 2 години в БРО на позицията централен защитник и дефензивен халф. Играя в формацията до 17 години и съм на 16 години. Здравейте, аз съм Никола Маринов. Роден съм в Хасково. Школата на БРО съм от 12 годишна възраст. Играя на позицията централен нападател. На малките си тук, както казахме, това е първо лагер за трима ви с мъжкият отбор. Първо им кажете на всички как се чувствате, харесва ли ви, първите ви впечатления, така вече 7 не сме тук. Да, първи лагер за нас. Чувстваме се много добре. Аз лично се чувствам много добре. Само мога да се учим от големите футболисти тук и всичко е много хубаво. Работи се много професионално, тренировките са много добри и това е всичко ми харесва тук. Ами да, както каза и той, да се покараме. Установката е много добра, идеално се условията, както терени, всичко е идеално и само може да се учим да растем на голове. И аз както тях подтвърждавам тихите думи, да тренираме с футболисти като Дърбатов и Мартин Камбуров, Кое ви направи най-силно впечатление, кое ви хареса най-много? Освен това се ви коснете, разбира се, да тренирате с такива футболисти наистина. И кое ви хареса? Всяка една тренировка, всяка една контролна среща, дори да не са официални мачове, като млади момчета, които искат да просперират в този спорт, само мога да черпим позитиви от всичко, което се случва тук и от всяка една тренировка и един матч. И както каза Никола, господин Бербатов е тук с нас, всички знаем на какво ниво е играл и всяка една негова дума, както той имаше преди няколко дни тук на лагера, една реч, която каза и всяка една дума за нас е изключително ценна. Ами, наистина е така, както казва Стоян. Просто аз лично съм не знал отношението на по-опитните футболисти, които всеки ден се опитват да ни помагат. Да израстваме, дават ни съвети и всичко е нормално. От тренирате също много добро отношение. Това е което мога да кажа. Няма нищо, което да не ми хареса. Така и аз мисля по същия начин и примерно трябва, когато направим грешка или нещо такова, от футболиста има голяма подкрепа и както казвате, от тренирата. Какви са личните ви амбиции в най-близък план? Сега знам какво ще кажете, но постижимо ли е това според вас? И виждате ли перспектива пред себе си? В най-близък план за мен целите са да се представям добре на необходимото ниво, да съм конкурентно способен на вече наложилите се футболисти в БРО и един ден да стана водещ играч на този отбор. И според мен с много труд и лишения всичко е постижимо. С
според мен всички и тримата имаме достатъчно качества, за да се наложим в отбора. Просто трябва много лишения и труд и много здрава работа. Имаме подкрепата от всички, поне така го усещам. Освен здраве и здрава работа, мисля, че нищо друго не трябва. Значи моите цели са както тук да се наложи да играе и също така нашия отбор, който е в елитната група, също там да имаме, така бих казал, много добро класиране. Коя е основната разлика между вас? Така вече изиграхте и няколко контролни срещи, във всички се включихте и преди това също сте играли. Каква е основната разлика между вас, между юношеския, мъжкия футбол? Смятате ли, че има такава? Определено има разлика и тя не е толкова, колкото някои хора си мислят физически. Физически също има разлика, обаче темпото на игра е много по-бързо в мъжкия футбол. Трябва да имаш поне две предварителни решения и да играеш много по-бързо, отколкото при юношеския, където понякога там отборите не са чак толкова натренирани, бързо мислещи, имаш повече време за реакция. Докато при мъжкия футбол трябва да имаш, както казах, поне две предварителни решения или повече. Но аз съм също не като настоявам. Единствената голяма разлика, която намирам в юношеския и мъжкия футбол е темпото на игра, взимането. Трябва максимално бързо да взимаш решенията, да отиграваш топката, да мислиш много повече, да нямаш излишни докосване на топката. Това е основната разлика, която виждам аз. Според мен също така, както казаха и те, има също една тази нагласа в главата, която трябва да си оставиш, примерно, ако почнат да те налагат, трябва да си готов психически да може да... Защото много хора така не са могли да държат психически, затова не са могли да пробият в футбол, според мен. Къде виждате Бела в края на първенството? Според вас със сигурност гледате всеки един двубой, знаете ситуацията, класирането и така нататък. Вашето мнение какво е, докъде има силна сигурност отбора? Според мен отбора на Бела за страната ни играе наистина качествен футбол и е един от най-добре играещите футбол отбори. И смятам, че заслужава и ще бъде на мястото, на което има за цел и смятам, че всичко, което има като виждане и цел, ще се постигне. Аз мисля, че ако се изпълняват инструкциите на треньорите и играем на достатъчно добро ниво, което показахме през първия полусезон и преди това, всичко е възможно и целта винаги трябва да е на първото място и докъдето мисля, че не стигат възможности. Вижте реалната цел, второ, трето място може да бъде. Според мен Берва има сили да се класира на трето място и да стигнем до Европа. Конкретно футбол и футболисти, които имат, мисля, че всички виждат, че това е на високо място. Споменах се, че така по-опитните играчи в отбора ви помагат, предполагам не само на терена и в тренировките, а извън това. Ти кажеш няколко думи в тази насока, така кои са хората, които най-много ви допадат, харесват, помагат, от кои се учите? Всеки един може да се учим, защото са достигнали до ниво, което ние сме тръгнали да нагоним. И най-вече обаче от лидерите на отбора думите са, нали, най-стигат до нас и са най-ценни. И те най-много ни дават съвети, например капитана Мартин Райнов, Мартин Камбуров. И също така тук, както казах, от Димитър Бербатов. Всяко едно негово отиграване и негова дума просто може да е урок за нас.
Аз мисля, че от абсолютно всички може да се научим да вземем от нещо, но наистина, както и той каза, лидерите в отбора Мартин Ренов, Мартин Камбуров, Иван Бандаловски, всеки един не е помогнал за нещо. Аз мисля по същия начин като тях, също така Александър Василев много ни помага, защото той знаят какво е да минеш по този път и така Мартин Камбуров, Димитър Бербатов. Това си хора, да. Няма към края да кажете в личен план много лишения, един млад футболист, училище и така нататък, как се справяте и няколко дуя кажете към най-малките пък вие деца в школата на Бела. Ами според мен да си футболист, много хора си мислят, че се става лесно, нали, но според мен това е една от най-трудните неща, където може да се реализираш, особено в днешно време, където футбол е наистина най-гледания спорт. И трябват наистина много лишения, много труд и да останеш винаги здраво стъпил на земята. Към най-малките мога да кажа, просто да не се отклоняват от това, което ги е запалило по футбола, защото с времето, като навлизат в една възраст, почва да ги вълнуват други неща, но реално погледнато по-добре да не се отклоняват от целта си, да работят здраво и просто да се забавляват. Ами аз като него мисля абсолютно по същия начин. За най-малките просто трябва да работят здраво и да не се отклонят. Тържам много техните думи и трябва да са готови за абсолютно много решения и трудни моменти. Окей, благодаря, момчета, и аз лично ви пожелавам успех. Надявам се, сте здрави и наистина да успеете, защото имате качества. Пожелавам ви успех и успешен завършък на лагера. Благодаря.